От днес в Пловдив отново има детска железница. Уникалното влакче пътува по живописен маршрут със скорост от 5 км в час. Подобно стълпотворение от пътници не можеш да видиш на обикновена гара, но на гара Пионер тази сутрин и малки и големи бързаха за място във влака. Баща ми се е качвал преди да го спрат и му е било интересно и аз искам да се кача да видя какво е. Тогава нямаше такива неща, нямаше толкова атракции в страната, нали, както сега в момента. От 1979, когато е открита за първи път, цели 2 десетилетия детската железница е привличала не само пловдивчани, но и туристи от цялата страна. В края на миналия век обаче спира да работи и бързо потъва в разруха. Като всеки човек, който обича железницата като мен, беше ми неприятно да я видя в това състояние и се нагърбихме с нейното възстановяване. Възстановен е не само железният път, но и цялата композиция. 3 вагона, изрисувани с приказни герои и локомотив. И макар че всичко е с размерите за деца, гарата си има съвсем истински началник, а влакът съвсем истински машинист. Ние не гоним разписание, важното е забавлението за децата. Маршрутът на железницата минава през мост, серпентина и дори през 50-метров тунел, а безопасността на пътниците и на трасето се осигурява с атрактивна телефонна връзка. Обиколката на детската железница трае около половин час, а разписанието е от сряда до неделя включително.